Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военният телевизионен канал. През изминалата седмица в Брюксел се проведе среща на министрите на отбраната от страните членки на НАТО. За първи път домакин на такава среща беше новия генерален секретар на Алианса Марк Рюте. Съвсем естествено участник в тази среща беше и българският министър на отбраната Атанас Запрянов, който е гост тази вечер в студиото на военния телевизионен канал. Добър вечер. Добър вечер. Много ми е приятно, че приехте нашата покана и ще имаме възможност сега да направим този разговор тук в военния канал, господин министър. Нека да започнем с основните акценти от тази среща. Какво включваше тя и кои бяха най-разискваните въпроси? Първо, това беше първата среща на министри на отбраната след среща на високо равнище на НАТО във Вашингтон. Традиционно тези срещи отчитат организацията на изпълнението на задачите, които държавните и правителствените ръководители са взимали на най-високо държавно равнище във Вашингтон. Да. Във Вашингтон за първи път присъстваха представители на Индийско-Тихоокеанския регион. Да. Това са Нова Зеландия, Австралия, Република Корея и Япония. Да. В тази среща, това беше особеното, че за първи път в формат министри на отбраната на НАТО участваха и министрите на отбраната на тези страни. За първи път, да, вие подчертахте, новият генерален секретар пък ръководи заседание, формално официално заседание на министри на отбраната в формат министри на отбраната на НАТО с партньорите от Индийско-Тихоокеанския регион. В този панел беше разгледана ситуацията в геополитически план. Преди всичко страните от стратегическите глобални партньори, каквито са Австралия, Нова Зеландия, Япония и Република Корея, и страните членки от НАТО биха желали светът да продължи да функционира на базата на установения международен ред с спазване стриктно на международното право, на устава на ООН. Това е единствената гаранция светът да бъде сигурен и да бъде стабилен и всички кризисни и спорни въпроси да бъдат решавани по мирен начин. Беше констатирано, че сигурността в евроатлантическата зона, което е изключителна отговорност на НАТО, тя се постига на базата на военните способности, които НАТО има, но несигурността в по-отдалечени региони, включително в Индийско-Тихоокеанския регион, косвено също засяга сигурността на Алианса, още повече, че две от страните членки на Алианса, и Канада, и Съединените щати, са тихоокеански държави. Тоест имаме разширяване на фокуса и фактически интереса на НАТО да следи процесите, които протичат в този регион. Държавите от региона и държавите членки от НАТО изповядват едни и същи ценности. Това са ценностите на свободата, на демокрацията, да, на правото на закона, така че от гледна точка на основите на политическото функциониране на евроатлантическите страни и тези глобални партньори няма никаква разлика. То може да се каже, че по принцип, когато става дума за демократични системи, стремежа именно такъв да има стабилни международни отношения, авторитарните режими са тези, които изнасят агресия. Точно така. Разбира се, страните от този регион имат особени притеснения по отношение, нали, политиката, която Китай провежда, по отношение на политиката на Република Северна Корея и не на последно, разбира се, и на Русия в далечния изток. Това съвпада като интерес и с интереса на НАТО от гледна точка на стабилността в този регион, именно Индийско-Тихоокеанския регион. Още повече, че пък сега войната, която се води в Европа от Русия срещу Украина, така или иначе, директно е въвлякла оказване на помощ от Република Северна Корея на Русия, на Иран, на друга една държава. А също така, нали, и Китай, който продължава да оказва помощ
с икономическа помощ, финансова помощ и някои продукти и стоки с двойна употреба, които Русия може да използва и използва, разбира се, в тази война. Добре, нека да погледнем малко по-конкретно точно на това, за което вие вече заговорихте. Руската агресия срещу Украйна. Това е бил един от акцентите на тази среща. Провело се и работно заседание на съвета НАТО-Украйна. Също така е разгледан и плана на президента Владимир Зеленски от 5 точки, така наречения план за победа. Вие там като непосредствен участник в тази среща, нали, какво ви направи впечатление, какви бяха реакциите на вашите колеги по отношение на тези въпроси, тясно и непосредствено свързани с тази тема? Тази тема съвпадна и с провеждането на ниво Европейски съвет, да, където президента Зеленски представи неговия план пред ръководителите на Европейския съюз, но в една работна вечеря с ръководството на Министерството на отбраната на Украйна, министър Омеров присъства и за определен период от време и самия президент Зеленски, който представя пред министрите на отбраната преди всичко военното измерение на неговия план. Политическите измерения, разбира се, бяха представени на ниво Европейски съюз. След което се извърши един дебат и дискусия по отношение на това какво е необходимо да се направи, за да може този план да сработи. И министрите на отбраната основно се фокусираме върху помощта, която е необходимо да продължи да се оказва на Украйна, защото от тази помощ зависи изключително много способността на Украйна да отбранява своята територия, да се опита да вземе инициативата, така както беше решено на среща на високо равнище във Вашингтон, че трябва на Украйна да се помогне всячески, тя да може да създаде допълнителни стратегически резерви и да може да овладее инициативата, за да може да има фактически условие за водене на преговори, но по плана Зеленски, не като губеща страна, а като равнопоставен партньор с Русия. Така, отбранителния и възпиращ потенциал на НАТО и затова при всички случаи трябва да поговорим в този разговор. Не само за това, защото то също е било част от темите на среща, но и поради факта, че това е особено важен въпрос, тъй като той е пряко свързан с кондицията, с състоянието, в което се намира Алианса в момента. Да, тази сесия, мога да кажа, че тя беше изключително вътрешна за НАТО. Сесия, която прегледа изпълнението на отбранителните планове, въобще концепцията за сдържане и отбрана и наличните способности, които трябва Алианса да изгради, за да може да направи тези планове изпълними. Дискусията беше много откровенна, много открита. Разбира се, стратегическия командващ по операциите, стратегически командващ на Алианса по трансформацията и председател на военния комитет представиха техните доклади за реалното състояние с способностите и виждането им за надграждане на тия способности, така че да гарантираме сигурността на евроатлантическата зона. Като цяло, има огромен напредък, което е хубаво в изпълнението на тези планове, което гарантира сигурността на Алианса. Разбира се, бяха дефинирани и някои дефицитни способности, които трябва да се ускори процеса на тяхното изграждане. Между прочим, нашата страна е в същия период на модернизация и превъоръжаване. Някои от способностите, които не са налични тази година, постепенно ще се появят през следващите години. Освен това, беше направен преглед на системата за командване и управление на Алианса, състоянието на системата за противоракетна отбрана, противовъздушна отбрана. Нов елемент в тази дискусия беше, разбира се, изказаното съображение от някои страни във връзка за зачестилите случаи на руски дронове, които нарушават въздушното пространство на Алианса, защото и ситуацията в Румъния, която имахме с такива руски дронове, показва, че съседните на конфликта страни не могат да бъдат спокойни и трябва да бъдат
взети съответните мерки. И дискутираха се тези мерки. Категорично трябва да се повиши и системата за наблюдение и контрол на въздушното пространство, както и, което е най-важно, силите и средствата за справяне с такива заплахи, включително унищожаване на такива апарати, които могат да застрашат сигурността на територията на НАТО. В това отношение няма никакво колебание, че ще бъдат, вече са взети превентивни мерки, тези мерки ще бъдат засилени до степен да се гарантира въздушния суверенитет на Алианса, включително и тези безпилотни летателни апарати. Сега да ви попитам, тъй като в началото още упоменахме, че това беше първата среща в натурски формат, която, чийто домакин беше Марк Рюте, новия генерален секретар на Алианса, дългогодишен премиер доскоро на Нидерландия. Променя ли се по някакъв начин нещо за Алианса, господин министър, що се отнася до тази смяна на генералния секретар? Сега известно е, че той няма пряко отношение към механизма за взимане на решения в Алианса, но все пак в продължение на 10 години Йенс Столтенберг беше на тази позиция, а сега имаме марковите на нея. Първо, не можем да кажем, че той няма пряко отношение. Той няма пряко отношение, искате да кажете, в смисъл, че не гласува, а страните членки гласуват. Но ролята на генералния секретар е изключително голяма при подготовката на решенията по отношение постигането на консенсус, защото формалният акт на одобряване, на което и да решение най-лесно, подготвителният период и работа между страните членки да се стигне до едно такова решение е именно ролята на генералния секретар. Аз мисля, че Марк Рюте е абсолютно подготвен за тази функция и роля на генерален секретар. Това, което на мен ми направи впечатление е, че ще има абсолютно пълна приемственост по отношение на стила на ръководство и приоритетите, които Алианса ще следва от това, което оставя, нали, предишният генерален секретар господин Столтенберг. И то няма как да бъде иначе. В НАТО жалоните и насоките се определят от среща на високо равнище. Който и да е генерален секретар, който да бъде министрите на отбраната, ние реално следваме решенията на среща на високо равнище, приоритетите, насоките. И предстои до година в Хага да има нова среща на най-високо равнище, на която ще бъде отчетено как решенията от Вашингтон са изпълнени, разбира се, ще бъдат взети и допълнителни решения. Беше поставен отново въпроса за бюджета. Нали? Това и този генерален секретар, и новият генерален секретар Марк Рюте ще продължи да настоява за увеличаване на военните разходи. Вече почти се оформя консенсус в Алианса, че 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана са недостатъчни средства, предвид нарастващите заплахи и късите срокове, в които трябва да се създадат нови способности, може би до година в Хага да се стигне и до решение за разходи за отбрана около 2,5% като минимален разход за, като таван за разходите, което да позволи именно в следващите няколко години Алианса да получи и да възстанови и да създаде тези дефицитни способности, от които се нуждае. НАТО е категорично фокусирано да гарантира сигурността и новия генерален секретар също продължава да отстоява позицията, че всеки един инч, един сантиметр от територията на Алианса трябва да остане под защита и да бъде гарантирана тази защита. Така, нещо още повече, така в аванс, можете ли да ни кажете относно очакванията, свързани с тематиката на срещата на върха в Хага до година? Има достатъчно време до тогава. Тя предполагам, че е някъде около средата на годината, но все пак на базата на това, което се случи миналата седмица в Брюксел, какво можем да очакваме в Хага? Мисля, че най-важният въпрос, който е състоянието на способностите на НАТО, гарантиране териториалната цялост на НАТО, реализацията на концепцията за възпиране и отбрана, изпълнението на плановете ще бъде категорично в фокуса и отчет какво е постигнато. Както и да се развие войната на Русия срещу Украина, тя няма начин да не бъде предмет на разглеждане в една следваща среща на високо равнище. Разбира се,
може да се появят и други международни катаклизми, сега не можем да гадаем, които също могат да бъдат в дневния ред. Не случайно започнах с глобалното партньорство, защото за НАТО вече нестабилността и по-далеч от евроатлантическата зона започва да влияе на сигурността на Алианса. Да вземем примерно атаките на хутите, терористичните действия срещу свободата на корабоплаване, които наблюдаваме, които засягат свободната икономика или пиратството, или войната в Близкия изток, разбира се, Израел срещу Хамас, Хизбула, но и на места на Иран и на държавни, нали, играчи в този контекст. Да, това са много, много така опасни развития, които ще бъдат в фокуса на вниманието на НАТО. Добре, правим сега кратко прекъсване, а след него се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с министъра на отбраната Атанас Запрянов. Погледнем нещата сега така малко в по-голяма степен в началото на втората част от предаването, господин министър, и от национална гледна точка става въпрос за модернизационните процеси в българската армия. Вие неколкократно сте упоменавал до сега, че до година очакваме и първите самолети F-16 да се появят в страната. Това, разбира се, поражда и въпроса за инфраструктурата в трета авиационна база, нейното развитие, на какво ниво е. Имаме доста въпроси от тая гледна точка, по които можем да поговорим. Да, модернизацията и превъоръжаването на българската армия е много важен процес. Даже мога да кажа, че дълго време ние го представяме като първи приоритет в нашата отбранителна политика. Разбира се, той остава като приоритет, но трябва да дефинираме като първи приоритет личния състав, необходимостта от попълване на вакантните длъжности в българските въоръжени сили и ще ви отговоря защо. Да. Първо, по отношение на програмата и проекта за доставка на самолетите F-16, за сега програмата се изпълнява в графика след корекцията от COVID. Ние вече получихме голяма част от пакета оборудване, което е по този проект в България. Даже вече публично обявихме, че и първият тренажер за подготовка на техническия състав е във Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски. Той е уникален. Няма такъв друг тренажер на самолет в Европа за подготовка на технически състав. Този тренажер позволява да се симулират всякакви задачи от състоянието на самолета F-16 Block 70 и техническия състав чрез тези симулации да се обучава до отстраняване изправности, да тества, да проверява работоспособността, което, разбира се, не може да ни радва. Също така очакваме много скоро да се направи и теста на първия български самолет, който вече е слезал от конвейера и се изготвят така наречените предполетни изпитания. Това са добри новини. Така е. Знаем, че по отношение на останалите доставки за F-16, подготовката на пилотите върви планово, подготовката на техническия състав в Съединените щати също така върви планово. Говорим за първата осмица самолети, за втората осмица самолети, разбира се, също вървят подготвителните мероприятия. Големият национален въпрос, отговорност на Министерството на отбраната, на военновъздушните сили, разбира се, на Главна дирекция инфраструктура е подготовката на авиационната база. Има различни публикации, има и критични упреци. Да, ние имаме самокритично отношение към изпълнението на проектите там. Ще предложим много скоро и още един важен проект по изграждането на инфраструктурата за приемането на самолетите в базата и за тяхното съхранение. Разбира се, това ще бъде предложено да бъде взето като решение от Министерския съвет. Много е важно да завършим няколко от проектите на време, за да бъдат сертифицирани. Ние, разбира се, сега ноември пак ще имаме инспекция. Хубавото е, че установихме един работен режим с
военно-въздушното командване на САЩ, което е фактически ръководи проекта от страна на правителството на САЩ. С нашото Министерство на отбраната много сме благодарни на посолството на Съединените американски щати, офиса по отбранително сътрудничество, на Lockheed Martin, на компанията, която се занимава с подготовката на самолета. И провеждаме периодични срещи, на които обсъждаме стъпките, до къде сме стигнали, кои са актуалните неща, които трябва да се завършат. Много е важно ВВС да направи един специален комплексен план, който да включва и грижи по охраната и подобряване охраната на базата. По отношение на корабите, там нещата също се развиват нормално. Имаме и решение за доставка на Линк 22. Министерството взе решение за корабите. Надяваме се там програмата също да се изпълнява в срок. По отношение на страйкарите също сме в една координация, подобно на самолетите с американската страна, но тук General Dynamics, разбира се, е нашия контрагент и не ВВС командването, сухопътното командване, тъй като става въпрос за сухопътна машина. И тук основните усилия на Министерството на отбраната са свързани с подготовката на ТЕРЕМ за асемблиране на машините до година. Към средата на годината ТЕРЕМ трябва да бъде готов. За сега нямаме забавене по отношение на подготовката на ТЕРЕМ, но се надяваме ТЕРЕМ да представи колкото се може по-скоро един също такъв комплексен план пък за подготовка на самото предприятие за асемблаж на машините. Когато получим този план със сроковете, ресурсите, инвестициите, които ТЕРЕМ трябва да направи, ще бъда спокоен. За сега не съм спокоен, докато не видя плана. Да, там трябва да приложим поуките от граф Игнатиев и предварително чрез комплексно планиране и предварителна подготовка да ни изпадаме в положение да дойдат машините и ние да не сме готови с асамблажа. Още повече ТЕРЕМ ще трябва да оживява тези машини и да ги сдава не на нас, а на General Dynamics да ги сдава на нас. По отношение на системата IRIS-T, която сключихме като договор с Германия. Да, това е за противовъздушната. За противоракетната отбрана на нашата страна. Вече е сключен договор между Министерството на отбраната на Германия и изпълнителя фирма Дил. Ние в края на този месец ще посрещнем секретаря по отбраната на Германия в България, ще говорим с него. Готови сме да приведем съответно частта от сумата, която е за започване на проекта, и този проект се движи. Вие знаете, че когато постъпих на длъжността служебен министър, така декларирах, че ние няма да работим като служебно министерство, да чакаме политическо правителство да движи модернизацията. Затова работиме с темп, който изисква едно нормално правителство, с идеята, когато дойде време да се назначи неслужебен политически министър, да не започва от начало да има наработка. Да. Затова готвиме и изисквания по Хаймарса, готвиме изисквания по бреговата система. Да, това върви добре. Големия проблем обаче е всички тези модерни системи, като дойдат, имаме ли личен състав да оперира с тях? Тук е момента да споменем за увеличаването с 30%, нали така, на възнаграждението от 1 януари на военнослужащите. Доколкото аз така съм се информирал, няма да има заплата под 2300 в българската армия на военнослужащ. Ето това какви резултати очаквате да донесе и до каква степен, може би не напълно, все пак ще помогне за преодоляването на некомплекта? Многократно вече съм благодарил на политическите сили в 50-тия парламент за това, че подкрепиха и проектите за модернизация, за това, че коригираха заплащането на военнослужащите да се привържа към средната заплата. Това дава своите резултати и ефекти. Увеличи се броя на кандидатите за военна служба, както в сухопътните ни войски, така и в Националната гвардейска част. За съжаление, този инструмент на увеличение не ни позволи на 100% да попълним местата за курсанти във висшите ни военни училища, включително и в Долна Митрополия, там е по-малък процент, и във Военноморско училище, но особено тревожно отново е Националния военен университет, където въпреки ръста на кандидатите,
Ние не можахме дори да достигнем 50% от заявените места за учение. Това, надявам се, след нова година, когато станат факт, реалните заплати, нали, хората са малко недоверчиви, докато не видят, не вярват. Но, освен заплатите, ние се опитваме да решим и други социални въпроси и придобивки на военнослужащите, за да може военната служба да стане по-атрактивна за младите хора, като кариера и развитие, и то за една успешна кариера и едно успешно развитие, защото конкуренцията на пазара на труда е огромна, бизнесът се развива, заплащането расте в особено високотехнологичните ни предприятия, а армията е високотехнологична система. Ние просто не вземаме кадри, които са само автоматчик, нали? Които, въпреки това, вече войника е една сложна система, освен оръжието, системи за управление на навигация, бойните машини са много сложни, т.е. на нас не трябват качествени хора и ние трябва да бъдем атрактивни на пазара на труда, за да вземем качествени хора. И войната, която наблюдаваме в Украина, и Израел срещу Хамас и Хизбула, виждаме колко високотехнологични системи. Не са само безпилотните системи, които са хит, но имаме изключително така комплексно използване на различни системи за отбрана и за поражение. Затова казвам, че по отношение на личния състав, да, това е добра стъпка напред, но не трябва да се самозаблуждаваме, не трябва да се самоуспокояваме. Това ще бъде приоритет номер едно и за следващите политически правителства, които в България ще имаме, дай Боже, след изборите да се формира такова правителство. Ще поизчакаме, пък ще видим. Но сега, макар че вече вървим към края на тази вечерния разговор, така не мога да не ви попитам и за проблема с дезинформацията, проблема с чуждестранните информационни влияния, атаки и така нататък, защото има хипотези, че това пряко влияе върху процесите, свързани с окомплектоването на българската армия. В това отношение какви мерки взимаме и въобще имаме ли ясно разработени планове за действие? Да, това е една много, как да кажа, съвременна тема. Много дълго време ние не обръщаме внимание на дезинформацията, на хибридните атаки, но от натрупания опит се оказа, че освен киберпространството, кибероперациите, които се провеждат за да се нанесе ущърб на демократичните държави, хибридните атаки и особено дезинформацията са мощно средство за политическо влияние. Няма да говоря за дезинформацията като инструмент за политическо влияние и влияние върху изборните процеси. Това вече е доказано и в Съединените щати, и във Франция, и в Германия, и в много вчера страни. Вчера имаше президентски избори и референдум в Молдова. Да, това го знаем. Аз като отбранителен министър не искам да говоря за тази тема, за влиянието в България на политическите процеси. Разбира се, други структури са отговорни за това да правят анализи и разбира се, аз също имам своята роля, но дезинформацията като пряко заплаха за нашата отбрана е много силно средство. Примерно, лъжата, че ние ще воюваме в Украина, че ще изпращаме войски в Украина. Вижте, тя не спира да се това ядене да се притопле. Минава известен период, да, и пак се появява. Периодично се изоставя отново. Тоест, ние едни хора, които живеят в една демократична държава при мир и спокойствие, ги плашим, че някой ще ги изпрати да воюваме. И аз, и министър-председателя многократно заявяваме, че няма такива решения. Няма как да има такива решения, защото те са от компетенциите на парламент, че не може правителство или министър да си позволи това, но работи. Да. Тази дезинформация, разбира се, работи. Също така, някои исторически параметри от миналото, нали, се използват, за да се внася раздор в нашето общество. Ние сме винаги разделени, нали, по отношение оценката за тази война. Справедлива, несправедлива, чия е вината за тая война и така нататък. И то има международно право, чрез което може точно да се върши тези въпроси. Но това до някъде ерозира фактически оценката на нашите военнослужащи по отношение на воденето на войната, бруталния начин, по който Русия води тази война,
нанася удари върху цивилни обекти, енергийни обекти, които нямат нищо общо с военните цели на територията на Украина. Но има и хора, които включително и в армията понякога се така се поддават на такива внушения, защото всички искаме мир. Но въпросът е мир на каква цена и при какви условия. И тук позицията... Не просто мир, по-скоро всички искаме справедлив мир. Да, справедлив мир. Справедливия мир, това е трайния мир. А справедливия мир, това е да се спазват международния ред и устава на ООН. Да. Фактически нашата национална позиция на нашето правителство и държава е именно да се отиде към справедлив мир, който да зачита териториалната цялост на Украина. Спорните въпроси да не се решават с оръжие. Да не изпусна да кажа, че за нас е особено тревожно и много внимателно следиме и информациите за саботажни действия, които се организират, и терористични действия, които също трябва да имаме предвид. Ние имаме военни обекти, имаме складове с оръжие и боеприпаси, имаме и складове с горива, имаме и национални горивни складове, имаме и горивни складове с горива за въоръжените ни сили. Въобще въпросът на охраната, бдителността трябва също да бъдат на нашето внимание. Ето, това е ролята на хибридните атаки и на дезинформацията, да деморализираш другата страна, да представиш себе си като миротворец, нищо, че си агресор. Нали? И темата агресор и жертва често пъти, благодарение на дезинформацията, обърква хората, да, и те не може да се ориентират. Да. И тук идва не на последно място атаката като дезинформация, че помощта, която ние изпращаме за Украина, едва ли не разоръжава въоръжените ни сили. Аз многократно съм го заявявал, да, и ще подчертая отново, да, че всичко, което ние предоставяме на Украина, по никакъв начин не на този етап не снижава нашите отбранителни способности за мирно и военно време. Защото такива са решенията на Народното събрание. Ние даваме само това, което ни е излишно, което ни е в повече, да са живи и здрави министрите, които са управлявали много години преди мене, които са поддържали изключително голям свръх запас от въоръжение, техника, боеприпаси. Но ние пък искам да подчертая и това, че всички тези, тази цялата помощ, ние получаваме компенсации и използваме тези средства. Да. И не аз, те ще дойдат до година, ще ги използва министрите на отбраната за модернизация на въоръжените ни сили. Но помощта за Украина, пак казвам, тя е помощ на една жертва на агресия, не разоръжава България, но ако постигнем мир в Украина, ние ще имаме сигурност и за България. И това е добре и за икономиката ни, разбира се, и за инвестиции в нашата страна. Да не забравя да посоча и Черно море, крайно неприятна ситуация, в която Северното Черно море е театър на военни действия, нали, в което така операция и война се засяга свободата на корабоплаването, минната опасност, която съществува. Разбира се, НАТО ще повиши своите способности за наблюдение и мониторинг. Той вече ги е повишило в Черно море. Черно море е част от отговорността на НАТО и в това отношение може да разчитаме и на съюзниците. Това е за дезинформацията. Да. Мисля, че ние в Министерството на отбраната сме едни от първите, които започнахме да се преструктурираме, да разработваме и да създаваме структури за анализ, за планиране, нали, за контрадезинформация, за борба с дезинформацията, нали? Но за това се оказа отново, че трябват подготвени специалисти. В момента мога да кажа, че не само България, проблема с подготовка на хора за борба с дезинформацията, даже в водещи държави, западни държави, е страхотен проблем. И тук много ни помагат изключително Съединените американски щати, разбира се, и Обединеното кралство, които са малко по-напред от другите страни. Това, което е в НАТО, борбата с дезинформацията като решение на срещата на високо равнище беше подчертано, че е национална отговорност на правителствата на страните. Всяка страна има уникална вътрешна ситуация. Особено руските дезинформационни кампании са много добре дефинирани и насочени за специфичните общества, държави, за специфичната история, традиции и така нататък.
Но сега се води разговор в НАТО, може би дезинформацията ще бъде част от дискусиите също и на събмита, дали може да се направи общ натовски подход. Всяка страна, учитайки своите специфики, все пак да има общ натовски подход и той ще бъде преди всичко споделяне на опит по отношение на, и на информация, разбира се. Тъй като дезинформацията е прикрита дейност, тя не е явна дейност, нали? Тя е прикрита дейност и трябва да има и съответния информационен обмен между специалните служби. В това отношение нашите служби мисля, че също много бързо напредват и аз това ме радва, като чета техните анализи. И не само нашата служба военна информация, Държавната агенция за разузнаване, ДАНС, обнадежден съм, че сме направили прав път. Министър Запрямов, благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер. Ще се радвам и в бъдеще отново да ни гостувате, за да продължим този разговор. Благодаря и аз. За мен е удоволствие да говоря по канала на Военния телевизионен канал. Това е канала на въоръжените ни сили. Моите функционални задължения е да се грижа за отбраната на страната и за въоръжените сили. Благодаря и хубава вечер ви желая. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершото издание на предаването Пресечна точка. Гледайте ни и в сайта armymedia.bg, в YouTube канала на информационния център на Министерството на отбраната, както и ефира на телевизия Видимо и невидимо. Приятна вечер.